за изборите за местни органи на властта, кмет на общината, общински съветници и кмет на село Младиново. Тук сме с цялата листа от общински съветници, в която е и нашия кандидат за кмет на село Младиново, Ярослав. Преди да представя листата, искам да ви кажа, че ние водим една толерантна предизборна кампания, без оплюване, без това да изобличаваме някой друг какво прави. Нашата цел е да ви кажем ние какво искаме да направим и с кои хора искаме да реализираме политиката, която сме намислили. Първо, БСП подкрепя инженер Георги Манолов за четвърти мандат за кмет на общината. Защо? Защото Георги Манолов през тези изминали години почти 90% от това, което беше обещал, го изпълни. В града бяха създадени условия за отдих и спорт. Направени бяха много детски площадки, спортни площадки с изкуствена настилка, нова спортна зала, за която могат да мечтаят много градове от нашия калибър, много зелени площи, парка, водоснабдяване и канализация на квартал Гарата, на квартал Гебран, нова пречиствателна станция, социални обекти за стари хора, за хора в неравностойно положение, силен социален патронаж, който достига и до много жители и от вашето село. Всичко това го казвам не заради друго, а защото на голяма част от вас, синовете и внуците, живеят и в града и те също ползват тези блага. Освен тях и нови асфалтирани улици и тротуари. Сега знам, че ще поставите въпроса, защото ние в другите села, където ходим с изключение на Мезек, в много от селата са правени само текущи неща. Текущи поддръжки или най-необходимото, което е могло да се направи. Но това, което искам да ви кажа, че това, което е направено в голямата си част е направено с европейски пари. И то не пари отпуснати от някаква партия, както някои наши опоненти се опитат да го представят, а това са пари, които се отпущат директно от Брюксел. Само че за да се отпуснат тези пари, трябва да има добър екип, който да изработи тези проекти, да кандидатства с тях, те да бъдат одобрени и след това реализирани. Щом за последните 4 години има усвоени 105 милиона в община Свиленград, което прави на глава от населението най-много средства в цялата Хасковска област, значи всичко това нещо го е имало в общината. И много добър екип, и съветници, които са приемали къде общината да приема участие, и хора, които са се грижили работата, която трябва да се свърши по тези проекти, да бъде свършена качествено.